Дани Димитров. Днес ще играя на Head Soccer. Не съм само на първия и по-напред съм от началото. Гадост. Не трябваше да направя така, за малко да ми я блокира, но имах късмет. Вкара ми гол. Този път преувеличих височината на вратата. Този клип ще продължи 15 минути. Трябва да скоча, но загубих. Сега сигурно ще загубя. Да знаете, тук моят брат играе и аз съм по-добър, но просто за да не се сърдим го дадох. Ако загубя, да знаете, че не е от мен. Защото той е доста силен играч, ходът му не е лош изобщо и е по земята. Гадното е, че излиташ нагоре, тъпката си оставя и той просто е рита. Но сега се включих аз и понеже докато игра брат ми му вкараха няколко гола и сега ще загубя, защото той е 5, аз съм 1. За това да знаете. Не ви се вярва за 20 секунди да настигна 5 друг, който е с 5 гола по-напред и точно сега като вкара един няма да е много добре. Затова сега като загубя ще направим още един. Ако загубя, направо ще пусна другия. Защото няма много време. С този по принцип е втори, но го пуснах третия. Вкара ми много тъп гол. Ето сега, ако не си вкара просто. Неговия е хубав ход, защото заставаш на едно место и не мърдаш. Но ако ти не си с него, е много кофти.
3 на 5 резултатът. Не трябваше първо аз да пипна. Ето какво се получава. Но все пак вкара гол и 10 секунди сигурно поне ще си вкара още един гол и през това време ще дадат продължение, но не ми се вярва. Тъй като той не казах ви. Сега ще пусна другият. Този изобщо не ми харесва. Този е един от най-силните. Въпреки че българин е с много силен ход. Но нищо, сега да не говорим за това и говорим за тази игра. Водя го вече с един гол на 0, но да не се хваля. Неговия ход е супер готин. Един път, два пъти съм го спирал, но един път съм го и копирал. Ето това е третия гол. Едно нещо нараза. Точно когато ритнеш, някой скача точно в правилния момент. И ти спасяват топката. Спрях го. Ето сега има търся още един гол. Ето. И докато го казвам, вече му вкарах. Не трябва да му давам да бипне. Трябва... Не. Гадал, за тези 5 секунди не мога да вкарам тези 2 гола. Даже аз си вкарах автогол. И е супер гадно. Ще пусна другия. Ще пусна този. Хора, остават 3 минути. И той сам си вкарва. Много е тъп. Опа, включи си пауъра. И ми надруса няколко гола. Сигурно нарочно. И сега пауъра ми. Махнах му каската. И сега започва да ме води. 3 на 2. И сега пауъра ми! Пум! И му направих моя пауър. И джъмп! Не! Сега ще си вкара автогол! 4 на 4. И сега пауъра ми! Той ще си направи своя, но аз ще си направя моя. Здравейте, аз съм Дани Димитров. Трябваше да излязна за малко от игра. Дадох на Дамян Петров, мой приятел, да довърши. И този клип, както казах, ще продължи 10 минути. Победих. И това беше от мен. Чао!